И така, в продължение на видеото за почистване на пистолета, това е видео за начина на смазване на оръжието. Първо да кажа какво използвам за смазка. Някои хора използват балистол за смазка. Аз не го предпочитам по проста причина, че е течен и няма достатъчно вискозитет да се задържи там, където го нанесете. Предпочитам да използвам балистола само единствено за почистване. За смазване използвам тотално друг продукт. И този друг продукт е в ето това бурканче, което струва 4,50 и за около 30 смазвания съм изразходвал ето толкова, което значи, че едно бурканче от 4,50 ще ви стигне за 10 години, може би. Съдържанието на бурканчето е руската смазка GOI 54. Някои от вас, които са били в армията, може би я знаят. Тя се използва за смазване от Макаров през Калашников до самоходни гаубици и танкове. Има много висок вискозитет и е смазка, която е тип грес. Тя се задържа там, където я нанесете. И това всъщност е важно за мен в една смазка. Да знам, че ще бъде там, когато трябва да работи, а не че се е стекла в кобура или някъде си. За да ми е удобно да я нанасям, съм си купил една малка спринцовка от аптеката, която струва броени стотинки, и просто с нея от бурканчето съм изтеглил от смазката и тук, както виждате, е останало едно малко количество, тъй като съм я използвал доста пъти вече. Относно самото смазване на оръжието, то е елементарно. Тук отново го виждате полево разглобено. Пружината няма нужда и не изисква каквато и да е лубрикация, така че оставяме настрани отново. Смазването на Glock се прави по метода 3-2-1 или 1-2-3, както ви харесва. Това не е нещо, което съм измислил аз или пък някакъв по-българен метод. Това е метода, който препоръчват Glock и аз го следвам, тъй като знам, че работи перфектно. Метода 3-2-1 означава 3 капки лубрикант, 2 капки лубрикант тук и една на рамата. Взимаме затворния блок, за да положим 3 капки лубрикант, за които говоря. Първата капка се полага ето тук, вътре в релсата. Както показах преди малко на чистенето, тук има релса. От тази страна. Това е едната капка. Втората капка се полага ето тук. Съвсем мъничко слагайте на втората релса. Това е втората капка. И третата капка трябва да положим ето тук, където, както виждате, има следи от търкане. Това е така, тъй като цевта там се е трила в затворния блок. Отново смазваме и слагаме лубрикация само там, където има контакт метал-метал. На всяко друго място е излишно и е повод за събиране на боклуци при стрелба, тъй като лубриканта е лепкав и събира боклуци. Така че сложихме тук една капка и третата на затвора се поставя ето тук, като както виждате се слага съвсем мъничко. Може да използвате пръста си просто за да я разтриете, но наистина трябва да сложите съвсем малко лубрикант. Както виждате е достатъчно да остане примерно отпечатък от пръст, ако го пипнете, но със сигурност не трябва да е някакъв дебел слой или нещо такова. Това бяха 3 капки. 2 капки са върху цевта, като първата се слага ето тук, в тази част на цевта, тъй като тук цевта се трие в лок блока на рамата и има контакт метал в метал. Просто размазвате, няма нужда да сте твърде внимателни, тъй като лубрикантът ще се разнесе. Размазвате смазката ето тук, вътре. Втората капка се полага върху самата цев. Както виждате, отново слагам съвсем мъничко.
след което с пръсти с въртеливи движения просто я размазвате по цевта. Няма нужда да я размазвате до самия край, тъй като цевта се търка горе-долу в ето тази си част, на 2/3 от нея. И това са двете капки. Третата капка е най-малко прилагана и най-малко разбрана, но тя трябва да се постави ето тук, тъй като това е мястото, където лоста на спусъка се трие в конектора или дисконектора на пистолета, на спусъка, прощавайте, и също има контакт метал в метал, което значи, че трябва да се наложи лубрикация там, за да има гладко движение и да не ви е отвратителен на натиска на спусъка. Както виждате, дупчицата, където трябва да сложите, е малко, така че при дръпнато положение на спусъка може да хванете ето тази част и просто да я натиснете, докато не каже ето по този начин штрак. Така ви се отваря малко повече място, където да наложите лубрикант. И тук вече в истинска употреба влиза спринцовката с една тънка игличка, където просто, опитвам се да направя така, че я виждате, където просто слагате отново съвсем мъничко лубрикант, след което хващате лоста тук и го раздвижвате, за да се разнесе хубаво. Пистолетът е смазан, готов е за употреба. Взимаме затворния блок, полагаме цевта в него. Idiot Proof е, така че няма как да го сглобите грешно. Пресягам се, за да взема възвратната пружина. Връщаме и нея обратно. Не трябва да ляга тук, трябва да легне малко по-надолу. Натискате, за да проверите дали е влязла хубаво. След което връщате блока върху релсичките. Дърпате няколко пъти затворния блок, за да сте сигурни, че всичко се е разнесло и работи добре. И тъй като сме работили по оръжието и е разглавяно, трябва да направим тест на функцията. Начинът, по който го тествам аз, е хващам и дърпам няколко пъти много силно блока, за да съм сигурен, че е добре заключен и функционира. След което, насочвайки го в безопасна посока, дърпам спусък. Очевидно работи. Дърпам блока още един път. Дърпам спусък без да го пускам и проверявам дали се ресетва. Да, ресетва се. След което последната проверка е да го хванете отстрани, без да натискате предпазителчето по средата, за да проверите дали се е заключен. Да, седи. Това е почистен и смазан Glock 19, четвърта генерация C. Грижете се за нещата си, за да се грижат и те за вас. Ако имате въпроси, насреща сме и аз и колегите да ви отговорим. Може да ни изпратите мейл, може да ни пишете във Facebook. На драго сърце ще ви помогнем да си набавите някои от материалите, които ви трябват, или пък да изясним нещо в клипчето, което не е станало ясно. От мен до нови срещи и поздрави!